Какъв е процесът на работа с един fulfillment център? Първо решавате да запреходите стока при нас, т.е. решавате, че можем да работим. Вие може да изпратите стоката при нас или ние да я вземем с бус, съответно вашия доставчик от чужбина също може да я изпрати директно към нашия fulfillment склад. Предварително сме създали клиентски профил, т.е. имате имейл и парола към нашия софтуер, за да може да следите всички наличности в реално време. Създаваме поръчките на ниво поръчка, така както са във вашия админ панел в съответният онлайн магазин. Правим shipment, т.е. изпратените брой поръчки ние ги потвърждаваме, че толкова сме получили в склада ни, след което интегрираме за по-малко от една минута вашият онлайн магазин с нашия софтуер. По този начин автоматично влизат всички поръчки, които влизат във вашия админ панел. Също така могат да бъдат импортвани чрез Excel таблица или ръчно да се въвеждат поръчки, което отново отнема не повече от 30 секунди. Ние разтоварваме стоката, преброяваме, измерваме обема, теглото и съответно запрепождаваме цялата тази информация в софтуера, за да може куриерите автоматично да дърпат и да изчисляват спрямо договора, който имаме с нас и стъпките, които имаме, да виждате автоматично колко струва дадена пратка за куриерски услуги.